Добър ден, драги зрители! Значи има информация, че към 7 часа минава от тук Петър Барбов. Да, прибира се от реката там. Ето го информатора. Овцете вече ги е напоил, сега ще дойде. Това е от Мария, нали, цветето, което трябва да му дам. Да, това е цвето от Мария. Ето го и него. Идват насам. Добър ден. От Морал Любов сме. Вие сте герой от Морал Любов. Да. Кога да сега чакай, това от Мария от твоя това. Тя се обича много и сега да си знаем сърце. Сърце. За дроб. И аз също много обичам. Да. Знаете в Морал Любов? Да. Оборудване всичко, анимал, техно, всичко има. Така, какво обращение искате да направите към вашата съученичка Мария? Обичаме. Моля по-високо да говорите. Обичаме. Не ме обича. Така, а това става въпрос за вашата? Мария? Вашата Мария, от вашия клас? Да. Да, така, какво послание искате да предадем ние на вашата Мария? Мария от много време седя на смело да ти кажа това, но просто никога не бях събрал достатъчно смело и сега вярвам, че това е най-удобният момент. Супер много се обичам и ще чакам в студиото на Морал Любов. Благодаря ви. Бяхте с Морал от Любов.